Все повече луксозни имоти на пазара у нас. Какви са апартаментите, които най-често се купуват и как изглежда имот за 1 милион евро? По темата Таня Илиева. Здравей! Здравейте! Луксозните имоти са съвсем малка част от пазара като цяло. Около 1% пресмятат от бранша. И това не е изненада. Изчисленията показват, че един живот в България не е достатъчен за такъв апартамент. Ако приемем, че човек получава средна работна заплата от 937 лева, каквато отчита националната статистика, и цялата тази сума отива за подобен имот, ще са необходими 174 години, за да плати 1 милион евро. И все пак брокери на луксозни имоти отчитат съживяване на пазара на луксозни имоти и ръст от 10% при сделките, най-вече в София. А ето как изглежда един апартамент за 1 милион евро. TV ерията за релакс и почивка. 500 квадрата лукс. Така изглежда един от апартаментите за 1 милион евро в София. Най-специфичното в случая е тази уникална гледка, 360 градусова гледка във всички посоки. Тук имаме комбинация на това, че притежаваш свой собствен дом, но с услугите на 5-звезден хотел. Собствениците на подобен апартамент тук разполагат с фитнес, ресторант и лоби-бар в същата сграда. Подобни имоти се предлагат най-вече в София, Варна и Пловдив. Не са много хората, които са готови да вложат такава сума в жилищен имот. Нашите клиенти са основно семейства. Хора, които имат собствен бизнес или работят в големите международни компании и съответно разполагат с висок доход. А дори и да искат, не много хора могат да си позволят такъв имот. Изчисленията показват, че ако двама души дават по 937 лева на месец, ще са им необходими 87 години за апартамент за 1 милион евро. А за един човек периодът е 2 пъти по-дълъг – 174 години. Тоест един живот няма да не стигне, и два няма да не стигнат, 3 живота биха не стигнали, за да можем да си позволим при средните доходи в България да живеем в апартамент за 1 милион евро. Ако човек реши да изплаща подобен имот със заем, месечната вноска ще е близо 10 000 лева. А брокерите отчитат, че макар и не масов, интересът към подобни имоти има постоянен характер, дори в години с криза. Иначе най-често българите теглят ипотечни заеми от 84 000 лева при годишно оскъпяване от около 5%. Така в продължение на 20 години изплащаме дом с по около 570 лева месечна вноска, или поне това показват изчисленията на консултанти. Таня Илиева за пазара на имоти. Благодарим ти.